Нали пък изпраща България и на света, и на Украина. Имам предвид реакцията на президента Румен Радев от една страна и от друга страна сделката, която все пак осъществихме за продаването на двата реактора от АЕЦ Белене. Хем това, че Радев казва, аз не подкрепям военна помощ на Украина и от друга страна парламентът го Радев обратно. Със сигурност трябва да бъде държан политически отговорен, трябва да бъде държан за това, че той е източника в момента на тези двупосочни послания, че в България нямаме... че властта в България не е сигурна, че няма един източник. Логиката каква е, казах го в началото. Гражданите, народът, парламента, изпълнителната власт. Той някъде там присъства президента, една неясна фигура, плод на много тежък политически компромис в началото на прехода. Това е българският президент, нека да си го признаем. Помним, първоначално беше президент-председател и не знам какво си. И вместо да вземе точно тази роля на тежката компромисна политическа фигура, от която на практика почти нищо съществено не зависи, той отправя послание към света именно в тази посока. България е разединена, в България властта няма един център. Възможно е, нали, гражданите да имат две политически представителства на върха. Едното е президента с неговата въобразена от него власт и другата е легитимната власт в България, която проистича от парламента и от Министерски съвет. И все пак не гледат ли с друго около на нас на Запад, в света като цяло, след като, както казах, може би, да ставаме на страната може на историята. Може би трябва да благодарим на президента Зеленски за това, че се изяви като държавен имиджмейкър и пиар на България в този смисъл. Можеше спокойно да ни прескочи. Аз съм убеден, най-малкото защото имам комуникация, нали, с включително и колеги и журналисти в Украина, а и политици на различни нива в Украина. Убеден съм, че те много добре знаят кой е президента Зеленски, президента Радев, прощавайте, каква е неговата функция в българската политика. Да не говорим, че критични статии в украинския печат, в украинските медии имаше не една и две по въпроса, именно за двете лица на президента Радев. И да, въпреки това английският израз е on short notice, с много кратко предизвестие, буквално седмица, две или три, след като, може би малко повече, след като кабинета беше конституиран нашия, нали, той е приел поканата или разговорите са довършени, ако са започнали по-рано, и е дошъл в България. И да, в този смисъл, именно това, че идвайки в София, оттам в Прага, в Братислава, в Турция, президента Зеленски беше в София, той, да, трябва да му благодарим за това, че се зае с държавен пиар на България. Разкажете